Здравейте! Днес мой гост ще бъде Георги Йоловски, Жоци, в поредицата 10 Years of Excellence и повода е, разбира се, 10 години в Аксидия, които съвсем скоро Жоци направи. Така че честито! Добре Благодаря. дошъл. Да си кажем на здраве преди да започнем. Айде на здраве. Айде на здраве. Защо Жоци? Преди те станаха близо 10 години. Имаше един паметен матч на Лудогорец за влизане в групите на Шампионската лига, където Козмин Моци се наложи от полеви играч да стане вратар и да пази дуспите, за да влязат в Шампионската лига Лудогорец за пръв път. И няколко дни по-късно имахме матч от IT лигата, където пък се наложи, то даже тогава сигурно сме му викали Георги, Жоро или нещо такова, да паси. И по аналогия на Козмин Моци на вратата застана Жоци. И сега вече то близо 10 години по-късно някои хора не са го и чували Козмин Моци, ама Жоци всички го знаят. В предаването ще си поговорим малко за тебе, за времето ти в Аксидия, бъдещите ти планове и така нататък. Винаги започвам с първия въпрос, да разкажеш нещо за себе си, какви са ти хобитата в момента. Казвам се Георги, софтуерен консултант в Аксидия, вече 10 години. Като хобита бих казал пътуване, обичам да гледам футбол, да играя също, да ходя и на фитнес от време на време. Да, в началото на видеото видяхме как практикуваш. Да, точно така. Да, аз знам, че много обичаш да пътуваш. Преди, може би, COVID, постоянно имаше снимки в социалните мрежи, сега нещо няма толкова или по-скоро не ми се появяват или спря да пътуваш. Да, ами то проблема не е толкова COVID, колкото другото важно събитие, раждането на дъщеря ми. Да. Така че да, от 2 години някъде няма снимки, наистина. Скоро пак ще има най-вероятно. С нея заедно Да, или? разбира се. Да. Добре, така като си тръгнал, коя ти е най-готината дестинация, която си посетил? Ами, доста интересни дестинации съм посетил, доста различни, може би Бразилия. Бразилия? Да, Бразилия ти бих е? казал. Там беше доста интересно, доста различно, доста разнообразно. Много е пъстра, шаряна, весела. Има и не толкова весела част. Да. Доста съм Да. наплашен аз от Бразилия, но може би, така като те чувам и слушам, ще отида и аз някой ден, със сигурност. Да, ами стига да внимаваш какво правиш, няма нищо страшно. Всяко нещо е така. Да. Добре, супер. И фитнеса напоследък ти е... Ами да, също от 2 години някъде. Колко често тренираш в седмицата? Ами 2-3 пъти ако направя, го броя за успех. Преди беше и доста след повече. работа? Преди работа ставам сутрин около 6 часа, 6 без нещо, отивам на фитнес, правя закуска за детето и Да. идвам на работа. Да кажа на нашите драги зрители, Аксидия от доста време след COVID е в хибриден режим. Доста хора работят от вкъщи, други в офиса, но Жоци е железен и той си е в офиса всеки ден. Точно така. Ако другите хора ги няма, той със сигурност ще бъде тук. Да, изглежда вече в моите очи си пораснал и си станал зрял човек, защото в началото, като дойде, беше един такъв невръстен юноша, бледен, дето има една приказка. Ти си един от първите ни програмисти и служители в компанията. Аз много добре помня как дойде при нас и първият ти ден, но може би ти разкажи какво си спомняш. Спомням си, че тъй като ми беше първа работа и бях доста мотивиран да се представя добре, съответно очаквах да има строга корпоративна култура и обстановка. Докато това, което намерих е много по-приятелска и неформална атмосфера. И това е едно от нещата, които много ми хареса. Като все още продължа да ми хареса, тъй като това нещо се запази и до сега. Въпреки че компанията доста се промени за 10 години, много неща се измениха като начин на работа, като процеси, но тази приятелска атмосфера си остана и до ден днешен. В началото интервютата в Аксидия, техническите, ги водих всичките аз. Вече почваха и други хора полека-лека да ги водят. И Жоци беше първият човек, където интервюто го води вече не аз, а Пелтеков беше. И идва и каза, това момче е супер, невероятен, номер 1 такъв човек, нали, не съм интервюрал. Пък той тъкмо беше завършил училище, нали, човека. И аз сега дали съм имал някакви такива колебания или просто не съм
смеял да взема решение, като не съм го видял аз. Ама си викам, за да вървим напред, трябва да се доверя и да го действаме. И ето нас сега, тук 10 години по-късно не сме сбъркали в тази работа. Дойде тогава, това беше, както каза ти, първата ти работа. Не си е сменил все още 10 години. Тук си при нас, което е супер. И разбира се, ти благодаря за цялото това нещо, за всичко, което си дал за компанията. Ти каза, много скромно каза Software Consultant в Axelia. Ти реално започна като Software Consultant, но в момента си Lead Technology Consultant. Така и си един от може би гурутата в Axelia, който познава доста технологии. Ако някой има нещо трудно си такова, според мен винаги към тебе се обръща. Доста хакатони си направил, в доста IDC-та си участвал, доста презентации технологични и какво ли не, участваш в доста инициативи в компанията, различни и от към технологии, и от към други, така че си доста ден човек. Без теб Axelia няма да е същата, ако мога така да кажа. Не, благодаря за думите. Старая се. Да, стараеш се. Сега минаха 10 години. Как се чувства след тези 10 години? По-легнал ли си, по-научил ли си, по-богат опитни смисъл? Как се чувстваш? Чувствам се супер. Той, когато започнах, се чувствах много добре. Сега се чувствам още по-добре. След 10 години, да, бих казал, че доста неща научих за тези 10 години. Доста опит натрупах. Доста интересни неща се сблъсках. По интересни проекти работих. Така че да, със сигурност се чувствам много по-зрял, много по-опитен и много по-полезен на фирмата и на хората във фирмата. Понеже сме работили по проекти заедно и знам, че толкова бързо навлизаш в технология, технологиите вече идват едва ли не всяка година нова технология, ти навлизаш и буквално ставаш супер добър още в началото, за което ти се възхищавам. И това, което ми направи впечатление, че никога не си измрънкал и да си казал, това не ми се учи така, казваш, да, супер, фащам се, почвам и докато не го изръчкаш, и много бързо навлизаш, което е супер. Следващия ми въпрос е, минавайки през толкова много технологии, коя за тебе е била най-интересната и все още най-интересна технология? Има ли такава всъщност? За най-интересна не мога да кажа. Със сигурност всяка технология, с която съм работил, ми е била интересна в този период. Може би покрай функционалното програмиране, което упражнявах с езика Elixir. Така доста си промених вижданията за програмирането като цяло и за създаването на софтуер. Но да, както каза, през доста технологии съм минал. Честно казвам, това ми е една от най-интересните части в работата. Точно да разучавам нови технологии, да работя с тях, да видя как работят, как се използват в реалния свят. Затова, нали, когато видя проект с нова технология, веднага съм мотивиран да науча тази технология, да я упражнявам. Това е също една от причините, за която съм още в Axelia. Тъй като за тези 10 години съм работил с почти всичко. Да. Постоянно има какво ново да се научи, каква нова технология да се работи, да се приложи в даден проект. Има ли технология, която да ти е най-безинтересна, да ти е било, или да кажеш, окей, трябва да се научи, но за мен това не е... Има ли така? Моля ли да отличиш? Да, има и такива технологии. За момент се сещам за един-два по-корпоративни проекта, по които съм работил, в които технологиите, са били точно... Нали, това не ми е ясно защо го ползват, но айде добре, ще работим с него, но пък в тези проекти интересната част е била бизнеса на самите клиенти, хората, с които сме работили по този проект, както от страна на Axelia, така и от клиентска страна. Така че дори в даден проект технологията да е по-кофти, винаги има какво да се научи, и какво да вземеш от този проект. Както си говориме от гледна точка на технологии, няма да крия, си доста добър и доста бързо навлизаш, имаш богат опит и така нататък, но също няма да скрия и да кажа, че имаш и доста добри организаторски качества,
кое те влече повече? Технологията или организаторските качества, да комуникираш с клиента или всичко на куп? Как ти е? Как го усещаш? Бих казал и двете. Все пак технологиите с тях започнах като програмист, така че към тях винаги ще имам интерес и винаги ще ме влекат новите неща. Дори в даден момент ролята ми да е била по-организаторска. Винаги съм се стремял да съм в крак с технологиите и да не се отдалечавам от тях. Организаторските задачи, окей, съм с тях и в този аспект от работата има предизвикателства, има какво да се научи. Интересен е по друг начин, не като технологии, там пък други неща се търсят, други неща научаваш. Така че, то честно казвам, е трудно да ги разделям, тъй като ролята в момента съчетава и по-малко и от двете. Така че двете са ми интересни и с двете обичам да се занимавам и така мисля да продължава в бъдеще. То ще да те питам как мислиш да продължава в бъдеще, но ти ми отговори. Сега да те провокирам нещо, което го няма, дори не съм си го записал в сценария. Какво мислиш за AI? Тъй като говорим си за технологии, AI е нещо супер тренди, супер ново. Какво мислиш? Ще ни вземе ли работата на програмистите? Генерално как ще обърне света на технологиите, света на програмирането и така нататък? Чак да ни вземе работата не бих казал, по-скоро ще ни помага. Сега има хващане, че нашата работа е да пишем код, което вече AI горе-долу, нали, справя се в известен смисъл. Не е перфектен, но до някъде върши работа, но като цяло работа на софтуерните инженери не е да пишат код, по-скоро да решаваме проблеми на клиентите. Така че в писането на код може да ни помага, но в другите аспекти от нашата работа все още не е толкова полезен, поне според моя опит. Не съм притеснен. Не си притеснен. Работа ще имаме поне още 10-20 години. Така че, драги зрители, спокойно, с драги програмисти, 10-20 години ще имате работа. Щом Жот си го казва, така е. Малко преди това, как започна при теб интереса към програмирането? Защо реши да се занимаваш с програмиране? Да, аз към технологията съм имал интерес от много малък. С програмиране започнах някъде към 7-8 клас да се занимавам. Всъщност започнах с reverse engineering в началото, понеже тогава беше нашумяла тема кракване на програми, игри и така нататък. Така че с това започнах. Ми беше интересно да чувъркам в разни софтуери, да видя как стават нещата, и тъй като в тези среди доста се говори за програмиране, реших да пробвам, защо не. Отворих няколко урока и така се зарибих. И от тогава, още като ученик, смених доста технологии, като започнем от 3D програмиране на C++, през писане на ниско ниво, тип асемблер, даже си писах операционна система от нулата, 8-9 клас някъде. След това вече започнах с комерциалните езици, тип C#, Java, JavaScript. Започнах и по олимпиади да ходя, да печеля някой от тях и някакси по естествен начин реших да хвана тази професия на софтуерен инженер. Аз когато започнах с програмиране, реално не знаех, че знаех, че тази професия съществува, но въобще не знаех, нали, с какво се занимават точно програмистите. Просто ми беше интересно да пиша софтуер и да се упражнявам с различни езици. И да, като завърших училище, започнах в Аксидия почти веднага. Да. И е така, вече 10 години. Можеш ли да го определи също като хоби, програмирането? Да, със сигурност. Дори в свободното си време, което напоследък не е чак толкова много, но когато имам малко свободно време, също отделям внимание на програмирането, на нови технологии, пробвам нови езици, нови фреймворци, библиотеки. Супер. Така че да, бих казал, че освен работа е хобби. Според мен най-успешните хора в този сектор точно за това са успешни, тъй като имат този интерес към технологиите, към програмирането и не го правят, нали, само заради кариерата, защото наистина това ги влече.
Кое е най-важното, което научи през тези 10 години в личен и в професионален аспект? Ти може би ги спомена доста от нещата, но все пак... Най-важното то в личен и професионален може би се застъпват малко, но нещо, което научих или може би затвърдих за тези 10 години е, че първо човек не трябва да се взема на сериозно, твърде на сериозно никога. И второ, че никога не трябва да се придържа твърде много към дадено убеждение, дадено мнение, винаги трябва да го поставя под съмнение, да го тества с времето и да види дали това нещо му помага по някакъв начин. И ако не му помага, нещо да си промени виждането, да си промени подхода, така че да може да извлече някакви резултати от това. Човек винаги трябва да е адаптивен и да е гъвкав, както в живота, така и в работата, тъй като виждаме, света се променя с седмици вече, така че ние винаги трябва да сме готови да реагираме. А сега на къде? Сега на къде? В същата посока. Същата посока. Дали със същата скорост, дали по същия начин, ще видим, но в същата посока със сигурност. Продължавам с технологии да се занимавам. Градиш семейство. Да, точно така. Града семейство и така продължавам с Аксидия следващите 10 години. Супер. Да бъдат още по-успешни. Супер. Дано. И така на финала на нашия толкова интересен разговор, да кажеш нещо на по-младите ни колеги. Примерно да се обърнеш към тях и да кажеш някакъв опит или съвет или каквото искаш. Аз до някъде го застъпих, но когато човек започва кариерата си, той е доста фокусиран върху технологии. Всички започваме с този интерес към технологиите. Но в даден момент е хубаво да обърнем внимание и на нещата около технологиите. Тъй като, както вече споменах, разработката на софтуер не е писане на код, а е решаване на проблеми. Клиентите не ни наемат за да пишем код просто, за да решаваме техните проблеми. Така че е хубаво човек от време на време да си вдигне главата и да види по-широката картинка. Да се запознае, например, с бизнес домейна на даден проект, на даден проблем, да обърне внимание на хората, с които работи, както от наша страна, така и от страна на клиента, да има малко по-широк поглед върху нещата, тъй като това първо ще му помогне по-добре да си върши работата, със сигурност, и по-добре да напредне в кариерен аспект. И второ, така може да научи доста неща, които да му бъдат полезни по друг начин, както в кариерата, така и в живота. Така че като съвет това бих казал, учете технологии, развиете се в технологичен аспект, но винаги гледайте се на око на голямата картинка. Говорихме си доста за технологии, за твоя професионален път в компанията, но аз нищо не казах, че ти си един от купонджиите в компанията и общо заето присъстваш на всеки един купон. За Жоци мога да кажа много неща. Той е машина. Няма технологично нещо, което да се е захванал и да не се е справил с него. Но тук по-интересно може това, което той не знае, е, че съм му спасява живота. На един тимбилдинг в Доспад, първата вечер отивахме по-сериозна компания, отделно от основната група. Интересна вечера прекарана в кръчмата, решихме да завършим в къща, в която бяхме аз и Нина, моята съпруга. Към 2-3 часа сутринта направихме много стратегическа грешка да му поверим колонката с музика и след 4-5 6 часа нон-стоп музика, която вървеше към един много интересен сегмент. Нина, която тогава беше бременна и не пиеше, реши да го трепе, реши да го приключва и аз трябваше така с доста усилия да туширам ситуацията. Така че ме е задължен. Мислих да си поговорим малко и за стила музика, който слушаш, но това ще го оставяме за друг път. За след 10 години, като направим 20 Years of Excellence, така че тогава ще си говорим да видим. Благодаря ти за тези 10 години в Аксидия, благодаря ти за всичко, което си дал. Както казах, без теб Аксидия нямаше да е същата. И си пожелавам, и дори и самият ти си го пожела, да следващите 10 години да продължим да работим заедно и да видим Аксидия на още
високи нива. Само напред и нагоре. Благодаря ти. Точно така, аз благодаря за думите и за доверието, което ми дадохте преди 10 години. И така, след 10 години пак ще се видим. Добре, благодаря. На здраве. На здраве. Жоци като дойде, той даже не пише. Тук го направихме човек в Аксидия. Така че